себе си, а Антон Карачанаков струва ми се ще опита директен обстрел. Удар на Карачанаков. И това беше гол. 1-0 за ЦСКА. Никой не повярва, че Антон Карачанаков може да отбележи толкова фантастичен гол в вратата на Берое. Дори защитниците се обърнаха, за да видят дали топката наистина е влязла във вратата. Продължава феноменалното представяне на този футболист с екипа на ЦСКА. Светло бъдеще го чака, ако продължава да бележи подобни попадения. Добра техника, мощен удар и желание за игра. Какво повече трябва за един млад футболист от това? С интерес очакваме да видим още веднъж начина, по който с толкова силен и отсечен удар прати топката във вратата. Антон Карачанаков е новия любимец на стадион Българска армия. В 28-та минута ЦСКА повежда с 1-0 с това брилянтно попадение от пряк свободен удар. Без никаква засилка Антон Карачанаков завъртя топката над стената и я прати във ъгъла на вратата на Ивайло Иванов. Радост за Стойчо Младенов и неговия щаб, а наистина Антон Карачанаков се превръща в основна фигура в отбора на